Добро утро! Време е за нашата сутрешна витаминозна бомба. Самопочистващата се сокоизтисквачка се появи при нас в правилния момент. Бебче вече се беше появил на бял свят и аз взех абсолютно правилното решение да започна да живея здравословно, за да... Не само ти, да започнем и двамата. И двамата, да, тъй като имаме нужда да влезем във форма. И всъщност тази самопочистваща се сокоизтисквачка дойде при нас в абсолютно правилния момент. Всичко става много бързо, лесно и вкусно. Не трябва да й помагам Нася с това да режа портокалите или ананаса. Не, всъщност с ананаса трябва да го нарежа, да. Но е изключително удобна и лесна, защото общо взето слагаш всички продукти вътре и се получава един прекрасен витаминозен сок. Необходимата енергийна доза, която имаме нужда за започване, за старт на деня. Да, най-хубавото е, че всъщност ние заменихме кафето с витаминозна бомба с тази невероятна сокоизтисквачка. И реално всичко, което имаме нужда, може да го сложим вътре, от семена, твърди плодове, джинджифил, меки плодове, общо взето абсолютно всякакви плодове и зеленчуци влизат вътре и в един прекрасен сок. На здраве! И в края на деня, след дългите разходки с Бебчо, с кучето, се прибираме и си правиме една супер енергизираща напитка за лека нощ. И това е нашето време след дългата разходка, защото с самопочистващата се машина е супер лесно да си направиш коктейл. Най-лесният и бърз начин да си приготвите вкусен, питателен сок без подготовка и почистване, за да осигурите на тялото си всички хранителни вещества, от които се нуждаете, само за секунди. И на здраве! На здраве! В края на деня, когато вече всички са доволни, всички майки знаят колко е изтощаващо това да гледаш едно малко бебе. За мен е много важно да мога много бързо и лесно да почиствам кухнята, дома си и всички да бъдат доволни и щастливи. И затова всъщност аз избрах и тази самопочистваща се сокоизтисквачка, защото наистина е супер лесно и много удобно. Скоро и ти ще пиеш такива сокове. Само след няколко седмици. Виждаш ли колко е лесно между другото с... Наистина е много лесно. Това е първата машина, която толкова лесно слагаш всичко и то моментално получаваш... Да, и най-вече, че няма нужда да чиста постоянно. Да, това също. За което за мен е облегчение. Мама няма да чисти постоянно. Той взима цялото ми време в момента, така че това е супер облегчение. Чакай, аз го пробвам. Айде да и пробвай го. Айде размяна. Да. Айде. И тук ще кажеш, че... За тебе. Това е доста хубав. Много е свеж. Браво! Не е лоши. Браво! Най-лесният и бърз начин да си приготвите вкусен, питателен сок без подготовка и почистване, за да осигурите на тялото си всички хранителни вещества, от които се нуждаете, само за секунди. Технология за турбосмесване, която се върти с 14 000 оборота в минута, ще го направи вместо вас. Ще изтиска сок от цели плодове и зеленчуци, без да ги режете или белите, за бърза, здравословна и вкусна доза витамини всеки ден. Най-готиното, бутонът за самопочистване незабавно премахва пулпата от филтъра, почиствайки го вместо вас. Пакетираните сокове са пълни с захар и консерванти. С самопочистващата се сокоизтисквачка е толкова лесно да си правите прясно изцеден, здравословен сок всеки ден. Лесно ще накарате децата да изпият зеленчуците си. Използвайте пулпата за вкусни разядки и закуски. Всъщност, просто заменете едно хранене с вкусен и питателен сок и може да свалите до 10 кг за 2 седмици. Ще изглеждате и ще се чувствате по-добре от всякога.